Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Вие сте с поредното издание на предаването Пресечна точка, в което сега ни гостува директорът на Видинското средно училище, цар Симеон Велики. Добър вечер. Господин Венцислав Станев, добре дошъл. Добре заварил. Направих една сметка преди предаването, некъде около 2 години не си ни гостувал в това студио. Нали средно училище се казва? Средно училище. Последно. Последно. Не е соло и така нататък. Ще припомня, че нашия събеседник, един от известните видински педагози, че е успешен директор на 2 видински училища и че в миналия мандат на местната власт беше видински общински съветник и заместник-председател на местния парламент. Така е. Забрави ли? Благодаря, не съм. Продължавам ще да следа. С отношението ще си говорим на ти, защото се... Познаваме се доста отдавна и е по-лесно на ти, така е. Не по-лесно, по-честно е към зрителите, вместо да се правим, че за първи път се виждаме. Какво казваш? Не си забравил работата си? Не. Важна е... Важна е. Това, което се върши. И е изключително важна, защото ни касае всички. И отговорна. Още повече в времена смутни... противоречиви, каквито са днешните тук в... Или както казват китайците, горко на тези, които живеят в интересни времена. В интересно време. Не, клетвата им била такава. Аз пък го знам по друг начин, че когато искаш да поклонеш някой, дай Боже да живееш в интересни времена. Та, да започнем с нещо така по-свежо. Миналата седмица всички началници на Евросъюза бяха в България за официалното откриване на Европредседателство. А пътика в същото време беше в Брюксел. Разменни начала ли? Не, съвпадение беше предварително плановано и имах работа в Брюксел. В смисъл не толкова работа, просто ходих на гости в Брюксел тогава. Съвпадна с началото на председателството на България, но пък Брюксел е и наша столица. Какво видя? Хубави неща. Хубави неща. Бях доста така... позитивно, на положително настроено, отидох добро настроение, хубави хора, хубави места, добро настроение. Много зареден се върнах. Подредено е? Подредено е. Не е ли скучно? Не мисля. Работа здраво, уредено е, регламентирано е. Нещо, към което би трябвало да се стремим. Видях неща, които казвам, да, би могло и при нас да стане така. Има ли нещо, какво да научите от нас? Те от нас. Сигурно има. Добри неща има преди. Има и много добри неща и при нас. Аз, за разлика от много други хора, продължавам да смятам, че не сме толкова зле. И можем да дадем много. При 1300 години да оцелеем и то... Точно така и то на не много лесно място. На кръстопът. На кръстопът и на границата между 2 култури, между 2 религии. Не е просто оцеляването в такава среда. Мисля, че сме жилови, мисля, че ще оцелеем и ще продължаваме да оцеляваме. Да е Боже. 135 години от основанието на Видинската гимназия, така? Така е. Е по-популярна. Гордост. Да, Видинската гимназия, ясно е. Всички я знаят така. Какво е това? Нарицателно ли? Видинската гимназия? Ми нарицателно е. Превърна се в нарицателно. Да. Та 135... В хубавия смисъл на думата. Да, безспорно. 135 години от основанието на Видинската гимназия. Каква равносметка си направихте? И опитахте ли се да надзърнете? Опитахме се. Първо... И лично ти... Човек малко настръхва. И аз. В един момент човек, когато започва да прави равносметка и да проверява кой, какво, що, как... Чакай малко невероятно това, което огромен се е случило. Товар. Огромен товар. И хората, които са работили преди нас, само шапки долу и дълбок поклон. Висока летва. Изключителна летва. Не знам дали можем да я достигнем към днешна дата, но просто е повод за огромна гордост и радост. И затова казвам, че като погледна назад, сигурна съм, че имаме бъдеще. Защото хората, които са минали през училището, хората, които са ръководили училището, то са академици, то са професори, то са знакови места, то са... Просто е... Наистина е гордост човек да бъде част от такова нещо. А и...
135 години, това е първата Скобелевата гимназия от по времето на Стамболов, да. Нали, се създава. Професор Цънков. Той е министър-председател, между другото той е възпитаник на Видинската гимназия. И когато е станал министър-председател, е казал, че парите няма значение. Сградата, която е била построена, за времето си била умопомрачителна. Какво каза ти в предварителни разговори, спомена? Направена за училище, както да, каза да, един от моите от гостите. Работим по доста европейски проекти, доста хора, и ходиме на много места, но и доста хора идват при нас. И смея да твърде, Улф Ерик, директор на най-голямото училище в Тронхейм в Норвегия, с огромно самочувствие, в момента в който влезе в фоето на училището, каза, това е училище. И никой да не ти казва нищо. Не можеш да го сбъркаш. Това е просто училище. Шведи имахме сега, идваха за Гергьовден при нас, една от колежките ме хвана под ръка и каза, това училище има страхотен дух и невероятна душа. И това го казват хора, които в технологично отношение и като материална база са на изключително ниво. И приятно е. Много е приятно. Директорът на шведското училище казва следващия път, когато пишете проект, се надявам, че пак ще бъдем част от проекта. Просто е удоволствие да бъдем с вас. И за нас е огромно удоволствие да бъдем с тях. Но па и дълг. И дълг. В същото време. Да. Много неща учим от тях. Те не могат да повярват. От Финландия имахме партньори и като погледнаха те, първата им реакция беше, но това оригинална дограмали, оригинални вратили са, оригинални на реставрираното, възстановяване. Да. Като видяха и картините в актовата зала, те са от 41-та, 43-та, едната казвам, а другата ми тогава нашето училище не е съществувало. И аз казвам, те от тогава са тук. Училището е строено преди това. Всъщност училището е построено преди да се роди моя баща. И си е знаково училище. И си е красива сграда, и си е хубава сграда, и това, което насладяваме, е нещо много, много ценно според мен за града ни, като цяло и за регион. Гимназията. Гимназията. На злободневието. Останаха ли много въпросителни след влизането в сила на новия закон за предучилищното и училищното възпитание? Там имаше какво? Наредби, стандарти, има. Да не объркам... Много е документацията, трудно ни е малко да свикнем, прекалено много писане, има неща, които съм сигурен, че ще се променят, защото е доста тежка системата, не знам, може би прекалената регулация... Кой хората... не много ви пречи? Тото има и, предполагам, и хубави страни в него. Слушах още... Съвременен, не отговарен на... Конева беше министър да. Тогава, когато започна да се говори за... Значи той закона си е закон, ние трябва да го изпълняваме. Променят го естествено депутатите, ние просто трябва да го изпълняваме. Но така или иначе, когато се въвежда, това си е реформа от всякъде в образованието. Има много неща, които са изключително добри, изключително модерен закон, малко по-тежък, но пък всичко е описано и е казано. Има неща, които леко ни притесняват, поне мен ме притесняват, прекалената администрация, прекалената документация и прекалено много писане. А все пак учител, неговата работа е не толкова да пише и да се учита. А сигурен ли си, че има кой да го чете това? Извинявай за... За съжаление, не. Но лошото е, че когато се наложи, някой се хваща за буквата и тогава вече става неприятно, ако не сме го свършили. Аз продължавам, може би, свързано и с възрастта ми, нали, че съм вече от доста по-старото поколение директори. Продължавам да твърда, че най-важната работа на учителя е да научи учениците. И то не само да ги ограмоти, не само на науката. Значи, учителът не е преподавател, не преподава материал. Той учи учениците. Както и в предварителния си разговор говорихме, учителът е и преди това... Тя е необятна темата. За съжаление... Не се интересуват от нея, от тия, които зависи. Дано не съм прав.
от тая всеобхватност? Аз продължавам да твърда, че имаме много добри учители. Естествено, има и такива, които не има мястото в образователната система. Но като цяло има много добри учители и като цяло аз харесвам и се гордея с нашите ученици. В този новия закон, че то тия реформи непрекъснати в образованието, как се помна, пък аз помня много отдавна, виждат го зрителите, непрекъснато се изместваше училището да обучава, да образова, но не и да възпитават. Има ли вече акцент с новите нормативни... Има. И върху възпитанието? Има. Защото, както казваш, един учител не е... Не е преподавател. Не е само преподавател. Да, той затова е учител. Защото учи децата. И на общочовешки ценности, и на морал, и на много други неща. И на това да ги направи успешни. Ние затова казваме, че в нашето училище не се стремим да ги направим кой знае колко умни. Те са толкова умни, колкото са. Те могат да се развиват. Ние ги насърчаваме, ние ги насочваме, ние ги поощряваме. Ние много държим да направим успешни ученици. Да имат успешен живот. Да имат щастлив живот. Да се реализират. Няма значение какво работи. На всички нива по социалната стълбица. Точно така наречен. Защото за мен е много по-добре и много по-честно да бъдеш, примерно, един добър строител, вместо да бъдеш един лош учител. Да. И съм убеден, че човек се чувства много по-щастлив, ако се реализира и прави това, което му доставя удоволствие, от което изпитва удовлетворение, ако го владее това, което, с което се занимава и естествено, ако получава съответното добро... Което му носи доходи, да, разбира се. Да. И материалното удовлетворение. Продължава ли да е ефективен принципът? Аз си спомням, че няколко пъти с теб сме говорили, включително в това студио, за... Принципът за делегираните училищни бюджети, да. И приложим ли е той за всички училища? Приложим. И между другото, смятам, че община Видин сега, аз съм от тези... Откъде тръгна делегираният бюджет? От Даниил Вълчев. От Даниил Вълчев, да. Нали? По времето на царя, да. Значи, той не може да му се отрече. Даниил Вълчев въведе делегираните бюджети и въведе за матурите, задължителните държавни зрелостни изпити. Което е... Ще беше революция. Да, революция. Когато някой завършва, преди малко в предварителни разговор, пак говорихме, значи най-малкото, когато някой получи диплома за средно образование, трябва да умее да чете и да пише. Защото имало случаи, когато не винаги е било точно така. Докато това си е сериозно препятствие. И за обикновените добри ученици, то е съвсем преодолимо препятствие. Но пък ако някой просто иска да мине така, да не ходи на училище, да крешка, да му напишат някаква оценка, за него се превръща в непреодолимо препятствие. Което е важно. И което е честно спрямо тези, които полагат усили, и спрямо обществото ни. Аз изпомням на времето, след завършването на началния курс, се прави някакво контролно на входно ниво, да. В прогимназиалния, след това в гимназиалния. Но напоследък бройките за прием на студенти станаха повече от, да. От кандидатите за тях. Предлагането е по-голямо от търсенето. Има повече места, отколкото ученици завършват. И на времето от най-трудните изпити беха приемните изпити. Да. И беше изключително трудно да се влезе и беше голяма чест човек да преодолее изпитите по всички специалности. По всички, да. Възможности. А по някои беше изключително трудно човек да влезе. И много престижно, разбира се. Аз съм завършил физика. Това отпушване, в кавички ще го сложа, към вузовете, към университетите, сега всичките са университети. Влизаме в една област, която... Не направили, но обесценили... На мен не ми харесва. Вашите усилия. Усилията на учителите. Когато човек се стреми просто да има студенти и просто да бъдат там и просто да ги изкара, не е добра идея. Няма качество. Няма откъде да дойде. Няма конкуренция. Как се коментираш предлаганите тук е тема от 2-3 дни промени в учебниците? Учебното съдържание, по-точно на учебните в историята 10-ти клас, включва доста интересни... Не съм специалист. Естествено, винаги ще има хора, които са за и винаги ще има хора, които са против.
поводи за това, което е ставало и след 44-та година, и след 89-та година. Сега, аз съм от хората, които не само съм живял, дори съм работил в ония времена. Аз имам 5-6 години работа, трудов стаж. Знаеш, кое бе интересното в момента да го споделя и с теб, и с зрителите? Нали, твърди се, че историята е пишат победителите. Така е, но има нещо друго. Но отдалечено, да, така, да малко бъде, отдалечено във времето. Това ми е много интересно, кой се чувства победител сега? Еми, обикновено тези, които са на власт. Добре. Според мен. Но трябва ли да бъде честен, безпристрастен? Историята трябва ли да изкушена от политиката? Значи аз бих казал, че в известна степен да, защото историята трябва да бъдат казани факти, верни факти, да няма лъжа, защото рано или късно лъсва лъжата. Но историята трябва да възпитава и родолюбие, историята трябва да възпитава и национална гордост, историята трябва да ни кара да се самочувствието. Не може да казваме само, че сме били такива, пък по-накива, пък не ставаме. Не може да говорим, че това е тази страна. Това е моята страна. Не е чужда. Видя на моя град. Някои политици използват тази страна, този град. Значи това е моя град. Това е моята държава. Това е моята история. И ние трябва все пак да мисля в тази посока. Да се чувстваме като част от нея. Да. Защото живота на човека е такъв, какъвто го усеща, какъвто си го чувства отвътре. Не можем да твърдим непрекъснато, че сме нещастни, че не може, че не ни върви. Е, как ще ни провърви? Има неща, които не зависят от нас. Добре, има и такива неща. Но има и безкрайно много неща, които зависят от нас. Няма да забравя в ония времена един преподавател в Пампорово изнася лекции, така, професор. И той каза, добре, разбирам, че нямате вода. Добре, разбирам, че имате затруднение с снабдяването. Не мога да разбера защо не смажете вратите на хотела. Цяла нощ не мога да спя с кърсащи врати. Това не е скъпо. Кой ни е крив? Дребна работа, но човек не може да спи. И това са детайлите. Ще станат нещата, променят се нещата бавно, не както на нас ни се иска. И не в темповете, които ни се иска. И дори като погледнем назад, хайде аз работя в сфера, която е благодатна. Хайде работата ми е такава, че е хубава. Свързано е с много пътуване, много общуване, свързано е с млади хора. Аз си признавам, че е удоволствие, когато влизам в час и имаме наистина страхотни ученици, които... Има ли надежда от тези млади хора? Да, категорично. От тях има страхотни ученици, които ще станат страхотни хора. Има и такива, които едва ли ще успеят. Да не да променят това, което... Но ще променят децата, значи учениците, те не са деца, което защото... Което ще го наследи от нас, да. Аз съм сигурен, че те ще успеят да се хранат и ще успеят да променят. Немалка част от тях ще се тръгнат. Немалка част от тях няма да останат, за съжаление, в Видин и за съжаление няма да останат в България. Но светът е отворен пред тях. Хората следват парите, хората следват мечтите си. И не можем да им забраним. В момента, в който всеки се чувства реализиран на това място, защо да не се върне? Хайде, трябва да има път. Ще се направи път. Хайде, трябва да има тунел. Вероятно ще има и тунел. Това е свързано с малко повече пари, малко повече усилия. Тези неща просто ще станат. Мисленето е важно. Усещането на хората е важно. А децата ни са, смея да твърда, пътувам и с тях включително ходиме. Еми, удоволствие да пътувам и е гордост за мен. Каквото и да говорят, както и да говорят. Сигурно има още какво да се иска. Сигурно има още какво да направим. Но са ни умни, са ни добри децата. И аз вярвам, че те ще променят към добро света. Това е хубаво. Страната е така. Вярвам ти, че е така. До две години, мисля, че до 2020 година, училищата трябва да се въведе така нареченото едносменно обучение, да няма втора смена. Как според теб ще се случи това във Видин? Трудно. Имайки предвид, ще те питам, защото избухта скандал от деца вика от нищото в... Миналата година. Пето основно училище, Иван Вазов, с приема на една от
така и не се разбра дали е в повече била тази паралелка, дали е в по-малко била, но факт е, че има деца там. По-скоро останаха някои недоизказани, някои неща, които повлияха. Убеден съм, ние се договорихме, кмета ни събра на града, каза неща, които примерно за мен също не са много приятни. Ние приемахме по 5, тази година 4, от следващата година каза, че ще приемем по 3 паралелки. Лимит. Да. Но той кмета има право да го направи. И това е, може би, малко силов подход. Сега, може да се спори, може да не се спори, но е глупо да се спори, защото ако всички даваме екъл, а никой не вземе решение, няма как да се случат нещата. Може да не е приятно за нашето училище, но смятам, че по принцип той е прав и някой трябва да направи тази крачка, която е непопулярна. И доколкото виждам, той го прави с доста голяма увереност. Добре, но трябва ли да има някакви стандарти? Извинявай, че това ти е болна тема. Трябва ли да някакви стандарти? Примерно за отглеждането, не сравнявам учениците с кокошки или да. Пресета, но примерно за да отглеждаш една кокошка... Дори не квадратен метър, аз знам там, въпроса... Кубичен, пред... да. Точно ли кубичен метър трябва да бъде? Колко кубика на дете трябва да има? Да. Не трябва ли да има някакви елементарни стандарти? Даже да започнем и от кубичите метри. Още не са влезли, да. Трябва да има. И от тук нататък да се остави възможността на родителите да избират къде ще учат децата им. Значи... Не, че родителите избират малко емоционално. Не винаги... Е, дори така да е. И сега има нещо друго. Както е нашето училище, то просто училище отдавна. Хората знаят, че е добро. А като капак ние по-на център на града, няма как да бъде училище от нашето училище. И като капак, нали, работят хора, които са изключително мотивирани. А особено в началния етап, прогимназиалния етап, пък и гимназиалния етап, много добре работят хората. И естествено... Добре, ще се съгласиш, че това е факт, което го казваш, но това се дължи на едно натрупване. Това е следствие, не е причина. Така е. Но го има. Има много неща, които... Хората, естествено, ако... Примерно аз мога да седна в едно такси, което е Мерцедес и другото такси, което е, да речем, някакво Рено и така нататък, при една и съща цена, вероятно ще избера Мерцедес. Или другото, ако познавам шофьора, знам, че шофьора на по-обикновената кола е много добър и много свестен, ще седна при него. За едно толкова обикновено делнично нещо ти имаш право на избор, а пък да. Ти нямаш право на избор, колкото емоционално да е... Да, но гледам, аз понеже поддържам връзка и с колеги в София, където това е наистина огромен проблем. Там по други причини. Значи, там по други причини, там родителите, примерно елементарната причина, училището да бъде близо до метростанция и да бъде близо до мол. Един от критериите е естествено да бъде по централно училище. И другите, въпреки че работят страхотни учители в други училища, има страхотни резултати, така или иначе потока върви на там. Колкото и да не си го признаваме. Това има огромно значение. Разбира се, има голямо значение и каква е традицията. Има голямо значение, има училища, които са в горния бане, примерно някъде си, приема там. Изключително труден, всички го знаеме. Нищо, че е далече и няма метростанция и така нататък. Но там вече го имаме другият елемент. Много сложничко е. И сега, какъв критерий да бъде? Първият и най-естествен критерий е тия, които живеят най-близо. Естествено, училището, особено при по-малки ученици, детето трябва да ходи до най-близкото училище. И ще възникне напрежение, за съжаление. Еми ще възникне, защото правилата... Хайде аз да не отварям рано. Да. Да съществуват едни въпреки. Сега така е. Не искам да съм на мястото на кметската администрация, защото съм убеден на кмета, разбира се, защото не че им съм им адвокат, но и на тях сигурно не им е лесно да взема това решение. Не. Но трябва да има някакво решение. Всички знаем, че трябва да минем на едносменно обучение. А, не си довършихме това. Как ще стане това? Еми, примерно при нас като започнем 3-3-3, после като намалиме паралелките нагоре на 2-2 в гимназиалния етап, в един момент имаме късмет, че идва едно огромно финансиране към нашето училище. Ще попитам малко по-късно. И за него ще поговорим, но това е невероятен шанс, че идва точно в този момент. Можем да направим така, че учениците наистина да учат на една смяна.
пак отварям, пак връщам към колегите, които идват от каролинките, от Стара Европа, както ние наричаме, те не могат да проумеят двусменно обучение. Това не е завод. Това са ученици, които има естествен период, в който те могат да учат, да се събудат, да имат време, да си тръгнат, да ги вземат. Родителите да са спокойни и сигурни, когато ги остават на училище, че ще бъдат обгрижени, ще бъдат научени, ще бъдат възпитани. И вечерно време, като се преберат и родителите и децата, да се радват вече семейни ценности, едни на други и така нататък. Иначе дори и при нас сега. Какво значи до 19-20 да имаме учебни занятия? И ти си много деликатен и предмълчаваш някои неща, но аз ще попитам много директно. Значи, така ще се разполага във времето, че в Цар Симеон Велики, предполагаме в другите пренаселени училища, те не са много. Да не ги изброявам, за да не се обидат някои други. И ще се разположи така с намаляване броя на паралелките. И в същото време ще има училищни сгради, в които все още има училища. Огромни. Като за 2-3. Имайки предвид броя на децата. Така. Ако зависеше лично от тебе, какви промени би въвел в общинската училищна мрежа? Значи, съществуват, да не ги изброяваме, 5-6... Не, аз трябва да говоря, аз не бих искал да говоря против нито едно училище, ни не, против нито един от колегите. Не, говориме за реалностите и говориме за... Най-страшното учителът, нали, е... Учителът, нали, да. Не е само преподавател, той трябва и да учи. Учи, да възпитава, да. Така. Едно училище още повече. Те само да дава знания и да възпитава. И знания и така. И социални умения и много неща. Така. За да... Най-ефективен този процес, в този смисъл, в интерес на децата, на родителите, на обществото, как би трябвало да изглежда тая нашата... Ох, имам какво да кажа, но според мен е изключително драстично би било. И, по времето на Видов мисля, че бяха закрити всички училища на Румен Видов, селата. Той кмета в селата. Не му е било приятно. На никой не е било приятно. И си спомням тогава, когато се вземаха решенията в Общинския съвет. Драматично. Но то е, но то е следствие на нещо друго. Това е такива се реалности. Да, средствието на това се дължи най-вече на демографския срив. Такива защото се реалности. Училище има там, където има ученици. Това е навсякъде по света. Ученицата. Има ли ученици, има училище. Няма ли ученици, каквото и да направим, разбира се. Значи, говорим празни приказки. Учениците правят училището. Аз точно в този смисъл те питам. Как би трябвало да изглежда според теб, без да се засягаме никой? То не е целта на въпроса ми. Не, то при нас има достатъчно голяма материална база и вече според мен стига за всички и за всичко. Проблема на всички ни е, че децата, и не само на нас. За съжаление, хората не идват към нашия град, хората се тръгват от нашия град. Така. По обясними причини. Значи, хората... Трудно изкарват пари, трудно изкарват препитание, няма толкова инвестиции, пътищата. Много са факторите. Някой ученик, който отиде, завърши нашето училище, отиде да учи в София, живее 5 години там, къса връзката тук, намира се работа. Когато се връща тук, той започва да се пита, добре, като се върна, аз какво ще правя тук? Ако има някакъв бизнес, връщат се, немалко деца се връщат. Не, малко е, може би, малко смело казано, но има и ученици, и млади хора, които се връщат, но за съжаление не така, както очакваме. И не може младите хора да си тръгват, кой ще прави децата? Така. Откъде ще дойдат децата? Ние имаме сградите, ние ще ги направим сградите. Но трябва да мислиме как при тези условия, при тези сгради, как да създадем най-доброто и най-полезното. Да осигурим най-голямо качество и най-голямо самочувствие на учениците, да ги насърчим. Дай Боже да се върнат. Но проблем е, защо не се връщат децата при нас? Включително и моите. И това е въпрос не към тези, които управляват образование, то е към някои други. Да.
И дори не към нашата община, би казал. Не, да, и да. То не е тук на да. Местна почва, да. Малко на друго место. Защото не може така просто. Не може да сме на две граници, не може да имаме река, не може да имаме на 60 км планина, не може да сме на... Ако направят тунела под Петрохан, да бъдем на 130-140 км от столицата, не може да имаме възможност за летище, не може да имаме това и в един момент, като че ли някой е сложил ръка и не прави нищо в нашия край. А да сме зачекнали, това е малкото, което го имахме, да. Но тема за друг разговор. Тема за друг разговор. Вместо напред ние малко тръгнахме назад. Та към днешна дата, според мен, като се стабилизират училищата, може би е по-добре да не бързаме с резките промени, защото може да допуснем да направим по-лошо. За сега горе-долу функционират добре. Професионалните училища, според мен, трябва да бъдат малко подкрепени, защото не може без професия. Не може без... Това са хората, които правят живота и които правят принадената стоеност. Не може да няма електротехници, не може да няма заварчици, не може да няма монтьори, не може да няма хлебари, не може да няма сервитьори. Не може. Там трябва да се обърне внимание. И да се подкрепят и да се подпомогнат. То това е пак в ръцете на държавата, защото тя управлява професионалните гимназии. И хората понякога... Те три останаха във Видин, нали? Да. Три професионални гимназии. А по този повод, пак по този повод, шанс ли е за Видин разкриването на Видинския филиал на Русенски университет и преминаването на професионалната стопанска гимназия от управлението на Земеделското министерство в Дунавци стопанската гимназия на общинска издръжка, на общинско управление по-точно? Не знам доколко е шанс, защото трябва да има ученици. Има ли интерес в Царство Бял Велики към специалностите? За мен, без да разбирам много-много от нещата. Към Русенския? Да, много добри специалности са, според мен. Има и не мога да кажа колко е голям интерес, защото така иначе той работи отскоро. Аз смятам, за 2 или 3 години не може да кажем дали ще бъде добре или няма да бъде добре. Но като цяло, според мен е добре, защото ще даде шанси на други хора. И ако успеят да се наложат, а те имат зад гърба си в Русе не малък опит и не малък ресурс. И това, че идва ресурса, който ноу-хауто като идва при нас, не е малко. Би могло да стане хубаво и би могло да се разработи добре. Понеже се познаваме отдавна, знаем отдавна, университета в Благоевград американския, всички знаем, че можеше да бъде във Видин. Аз съм убеден, че ако беше останал някога във Видин, града ни щеше да има друга съдба сега. Така. Доста късно идва, но според мен това е хубаво и който може, с който може, би трябвало да подкрепя тази дейност и по съществуването на университета във Видин. Ме ми е интересно, че те бяха активни около откриването на учебната година, даваха някои пресконференции, но говоря за ръководството на университета. Да, защото нашия регион е такъв, много хора бягат но, и много скажат. Но имам усещането, че не направиха достатъчно да да се обърнат и към местната власт, пък и към местната общност за подкрепа. Не, те имаха достатъчно добра подкрепа, според мен, от на всякакво ниво. Безспорно. Да. И от общината, и от това. Да, и общинския съвет от всякъде имаха достатъчна подкрепа, безспорно. Така че не бива да... Хубаво е и има подкрепата и се надявам това нещо да сработи и да бъде добро и полезно за нашия край и за нашия регион. То по същия начин, те по същия, по много по-различен начин стои с Селскостопанския техникум гимназията в Дунавци. Защото и има. И ако някой реши да отиде да учи, добре да е техника, техника. Вярно, с тази техника добре, малко хора. Добре, те спомена преди малко за професионалната гимназия, пак обобщено, не е всека по-отделно. Не трябва ли бизнесът да е малко по-активен? Трябва. Към тия професионални гимназии. Значи бизнесът не може да каже само не съм доволен, не искам. Значи, това е оплакване. Нямам кадри, не знам какво си. Значи, нека да кажат, ние не сме доволни, но предлагаме. Да кажат какво предлагат. Да кажат от какво имат нужда и да кажат как ще го подкрепят. Защото как да им помогне някой, като те не казват какво искат. Самите не знаят какво искат.
Значи те трябва да кажат, имаме нужда от това, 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 това и ще ги подкрепим така, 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 така. Дуално обучение. Добре, нека да вземат и ученици да работят при тях един, два, три дни от седмицата и през другото време да учат, хем да изкарат някой лев, хем да като завършат, хем да си имат средно образование и да са готови. И то подготвени както на бизнеса им трябва. Защото училището е готово да го направи. Но никой не може да каже, поне аз смятам така и към нас. Ако ние не знаем какво искат от среща хората, как ще им дадем това, което те искат? Нали? Трябва да кажат, искаме това, това, това и ще направим така, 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 така. Дайте да се съберем, дайте да се съвзим, да вървим напред и да подкрепим, за да бъде всички, добре за всички. Няма такъв диалог във Видин. Мисля, че и в национален мащаб, за съжаление, няма. Бях в Дордрехт, това е близо до Дортмунд, извинявайте. Той е университетски център, но ходих в едно училище, но там се знаеше. Как работят, аз точно това, как работят там училищата и бизнеса, и икономиката като цяло? Много, много тясно сътрудничество. Включително оборудване за кабинети, стипендии и то не само в професионални училища, и в по-обикновени училища имаха един голям комбинат, умопомрачителна лаборатория за учениците и те казват, който от тях дойде после да работи при нас, сключва договор, получава стипендия още от сега. И се ходят и на практика в предприятието, в момента в който завършат, всички са доволни. Предприятието има работници, учениците имат работа. Там не е социализъм, нали? Капитализъм, не, не, не. Шегувам се. Не. Пазарна икономика. Срещат си интересите. Ползата на едните се среща с ползата на другите и всички са доволни. И се получава. И се получава. И работи добре. Мисля, че и при нас ще стане. Трябва малко време. От километър се вижда какви сериозни средства са вложени в за да гимназията в този си вид, в какъвто е. Там и започнем и от реставрираната стара дограма, там и така нататък, и така нататък. Доста е направено. За какво още са нужни тия почти 9 милиона лева, които ви бяха отпуснати? Не е ли малко нескромно, да? 9 милиона лева, почти 9. Не е нескромно. Не е нескромно. Колкото повече, толкова повече. Не са просто някакви пари, които някой е погледнал в тавана и казал, дайте да им дадем тези пари на училището. Как се случи това? Я ми кажи. Аз така или иначе съм говорил с проектантите, когато идваха и имаше и спорове. Какво да бъде направено, какво да не бъде направено. Първо ще има нов... Колко са средствата всъщност? Аз казах почти 9 милиона. Да, 8 милиона, 870 и няколко хиляди. Значи, 9 почти, милиона, значи, да. Почти 9 милиона. Почти 9 милиона. Да. Не мисля, че има друго училище в България, което да получава толкова пари. Или това да получи. Огромна сума, да. Огромна е. Сградата обаче, училището ни и сградата го заслужават, защото ние имаме около 10 декара площ двор на училището. Около 8700 метра ни е, квадратни метра ни е застроената площ. Огромно е. Като училище, като сграда, не само, че е много красива и много достолепна, но физкултурния салон ще бъде съборен и ще бъде изградена спортна зала. Ще имаме връзка, топла връзка от двете страни, ще влиза вътре. Това е около 2 милиона лева. Но говорим за истинско спортно съоръжение, което могат да се провеждат. Това е придобивка не на училището, според мен това е придобивка на града. Поне аз така смятам. Разбира се, на училището и на учениците, които ще има закрит поем басейн, ще има фитнес център, ще бъде направена нова библиотека, ще бъде сменен покрива, ще бъде ремонтиран. Това всичкото ще бъде в двора на училището. Да. И самия двор също, нови настилки, нови спортни съоръжения. Училище, на което ще бъде както ние деца съм ги виждал, примерно в Германия, Милане, в Швеция, в Норвегия. И бих казал малко по-хубаво, защото всеки може да направи ново училище, но училище като нашето не. И в тази достолепна, страхотна сграда, като се влеят нови пари, като се ремонтира, според мен ще е едно от най-хубавите училища в не само в България. А какво по-конкретно ще се направи с тия пари? Ново отопление. И кога започва, кога ще се случи това? Започването е въпрос на процедури. Не, че трябва да бъдат там, знаем, вероятно ще при толкова много пари. Парите има ли ги? Има ги.
Не като не, не, не. Ще ви има ги парите. Значи въпрос на процедури. И аз си мисля, дано не съм прав, но си мисля, че ще има обжалване. Значи при толкова много пари ви, знаем. Значи все някой ще бъде недоволен, все някой нещо ще иска, все някой няма да е съгласен. Но... То общината ги провежда. Да. Значи заслугата е изцяло на общината, не на училище. Другото такова училище с такава огромна инвестиция, математическата гимназия, което също общината го инвестира. Да. И сега големият въпрос по-скоро за нас е дали ще останем да учим в същата сграда, която вълнува родителите, или ще излезем в друга сграда. Значи доколкото зависи от мене, ще стане сложно, но ще учим в сградата. Защото нашите ученици трябва да си бъдат при нас. Ще бъде много рисково за нас, ще ни коства огромни усилия, но родителите са избрали не само учителите и местоположението. Да. А и когато изведем учениците, къде ще ги изведем? Ще отидем на друго място, ще натърсем на друго място. Ще стане сложно на другото място. И с организация, и с опазване на материална база, и с много други неща. Така че ние ще понесем кръста, като се надявам, че общината ще ни помогне големите неща, големите строителни дейности да се правят през лятото. Покрива през лятото, строителството, голямото на салона през лятото, парното през лятото. И какво включва всъщност? Какво това обновление? Всичко. Всичко. Нови дограми дървени с стъклопакет, което е скъпо и много хубаво. Ще бъде нов покрив, ново ВИК, нова електрическа инсталация, ново видеонаблюдение, ново парно на газ. Вероятно ще минеме. Фасадата вероятно ще бъде така, ние нямаме нужда от саниране, защото са 90 см. Просто още с изграждането си сградата е енергопестяща, направена с много акъл. Под покривното пространство също ще бъде направено. Ние възнамеряваме там да качим библиотеката, няколко студия и така нататък, което ще направи училището в съвсем други измерения. И тук вече сме решили... Спортна зала и закрит басейн спомена. Да. Видим заслужава. И аз казвам, че да сме живи и здрави, няма да има ученик, който завършва при нас четвърти клас, да не може да плува. Какво ние учиме някой, той стане... Аз спомня битката ти от минали, па и по-миналия батат за спортна зала, за спортен салон, даже не зала, ами спортен салон. Точно така. Еми обикновено спортистите успяват. Те от малки се учат и да губят, и да печелят, да се справят. Освен физически, те имат и малко по-други психически характеристики. Самият аз също доста съм спортувал, като бях млад. И смятам, че ми е помогнало, и аз съм много за това децата да имат къде да спортуват, децата да имат къде да се развиват. Недопустимо е дете да не умее да кара велосипед, недопустимо е дете да не умее да плува в нашия град. Ще отиде на реката, се качи в лодка, се подхлъдне, ще падне, язък за всичките усилия, да не говорим за нещастието на родителите. А това се постига с не много пари и с не много усилия. Колко часа трябва на едно дете да го научиш да плуваш? 5, 10, 15 часа. Добре. И те в група се научат много по-лесно. И те веднъж, като се научите преодолеят страха от водата, до тук сме, готови сме. Няма да ни е страх. Каквото и да се случи, това вече касае живота на децата, не само тяхното самочувствие. Базата, и без това имаме доста отбори в училището. Ще продължаваме да ги развиваме. Това ще им позволи да бъдат на по-друго ниво. И дори си мисля, че може би и някои от клубовете също ще ползват базата в училището. Ще бъде отварено и за... Еми, вероятно, ще... Сигурно ще е трудно, но е грехота да държиш такава база затворена и някой да иска да спортува и да няма да... Да не се натоварва пълноценно. Да, да не се натоварва пълноценно. Сега вече въпроси на графици, нали, на колегите, но така или иначе базата трябва да се ползва. Защото как ще постигнем спортни успехи, ако нямаме широка база отдолу? Ние, хайде да не връщаме някога и сега и така нататък, но трябва да има спорт, ако искаме да успяваме. И ако искаме децата ни да бъдат по-здрави, да не са затлъстели и така нататък. Значи обновлението ще бъде и отвътре, и отвън, да. И около. И около, всичко. Ще бъдат с нови настилки, двора на училището, озеленяването ще бъде по друг начин решено, топли връзки към физкултурния салон. Ще стане страхотно. Добре, ти като си пътувал и в страната, и в чужбина, в други училища,
На кого си представят, че ще прилича след приключването на тия? Звучи малко нескромно, но ние сега не само, защото доста колеги от училището ни пътуват. И ние има ли такива училища в България? Има. Не са много, но има. И има училища, в които се насочват и огромен ресурс. А има и колеги, които работят доста добре. Въпреки приказките, които приказват, има отношение, дори сега, хайде да не ставам пък, че хваля и ГЕРБ, да ви влизам в някаква нота или не, че образованието е приоритет. Дори като погледнем и учителските заплати. Увеличението е факт, което един път, втори път, има го отношението към образованието. Значи паралелно се правят Цар Симеон Велики, математическата гимназия, отпуснаха средства за езиковата гимназия. Значи не бива да се оплакваме, казвам аз. За Отец Паисий също. И за, да. И отделно за професионалните училища, там се идва по друга линия и там има отпуснати пари. И според мен нещата са, поне в материално отношение, са добри. Това, което много хора пътуват, аз лично познавам доста добре и госпожа Фандекова, 2 години съм карал на обучение с нея, тя също е много активна и се чува думата. Те, във Финландия, аз се върна пак малко към Финландия. Защо успяват като страна? Просто е. Колко милиона народ бяха? Около 3-4 милиона? Не, не, повече са малко финландците. Норвегия са към 4 милиона и половина, но Норвегия е друга планета, там не искам да говорим. Там вече онова е недостижимо и за стандартите на Европейския съюз. Бедстват изуния фиорди? Не, не, не. Бедстват? Не, не. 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 Не ги мислете. Значи, не ги грижа. Бях шокиран, когато ми казаха, че ако спрат да работят, следващите 73 години, мисля, че бяха, могат да живеят без нито един човек в Норвегия да работи при същия стандарт, който, вярвайте ми, е умопомрачителен за нас. Но хайде, по-бедните им братовчеди там, шведи, норвежци, шведи, датчани, финландци. Те за Финландия бях последно март месец в Финландия и така говорихме с тях и проста работа. Те казват, за да успее едно общество, трябва да има добре подготвени хора. Добре подготвени хора се правят от добри специалисти. Нещастен човек не може да направи щастливи хора. Да. Значи трябва да има щастливи учители, които да направят щастливи ученици, трябва да има успели учители, които да направят успели хора. И казвам какво? Как да направите добър адвокат, ако нямате добър учител? Как да направите добър лекар, ако нямате добър учител? Основата е там. Основата е там. И те казват, дигаме престижа, в смисъл, даваме много високи заплати на учителите и хората започват да искат да стават учители. Конкуренцията става голяма и в момента мисля, че е по-трудно да станеш учител, отколкото юрист, примерно в Финландия. Но това им позволява при младите хора да изберат цвета на нацията, елита, който отива в училището, който пък учи другите. И казват се 2 или 3 поколения, това дава резултат и вече дава резултат при тях. Защото влизат хора, които искат, милеят и са най- каймака на обществото в училище. За това, за което и ние говорихме. Каймак на обществото е вече при тях в училището, което прави още по-голям елит и те върват още по-напред. И още по-добре и спиралата при тях се завихра нагоре. Дългосрочни инвестиции. Дългосрочни инвестиции. Има резултат. Смятам, че и при нас нещата не бива да се оплакваме. Нещата според мен не стоят добре. Достатъчно сме свободни с всичките неща, които трябва да се променят. Но посоката е правилна, вървим в добра посока, дори и за Видин, какво като сме в Видин, училището е хубаво, децата са ни добри. Ще имаме едно от най-хубавите училища. Ще имаме категорично едно от най-хубавите, не само в България училища. Не само в България, защото просто е уникално това в такава стара, достолепна сграда да се налее толкова много пари, да съчетаеме традициите с модерното, а ние това го можем. Добре, пропуснахме ли нещо? Сигурно. Ще го оставим за следващия път. За следващия път. Но имам още нещо да ти питам. За колко десетилетия според теб се прави тая инвестиция? Ето, помечтаем малко. За колко ще стигне ли? Не, не, за колко десетилетия се прави тая инвестиция? Която в момента се случва. В която ще се случи. И как си представяш гимназията след около 3 години, когато приключи този проект?
Гимназията, ама не само като сграда. Да, да, да. Не само като сграда. Ще бъде страхотна. Като сграда първо. Защото парите отиват най-вече в материалната среда. Надявам се, че ще останат колеги, които са мотивирани, както и до сега, ще работят при тези условия още по-добре. Учениците са ни добри, това, което е изключително важно и което те сами се бутат едно от друго децата напред. И сега в началния етап постигаме едни от най-добрите резултати при външните оценяване в национален мащаб, което не е никак малко. Доста добри резултати имаме и на държавните зрелостни изпити, което също е повод за гордост при нас. А ако успеем училището, хайде, докато аз се пенсионирам, би трябвало да поддържам системата и да не правя нищо. И се надявам, да, защото може би ще развалям това, което е направено. Като норвежците. Като норвежците, да. И аз си мисля, че поне следващите 20 и няколко години училището ще има нужда само от поддръжка и почистване и така. И смяна, естествено, на нови технологии, защото кой знае какво ще влезе до 20 години в сферата на технологиите. Примерно стъкнат да, роботи. Да. Тези неща са, да, при нас си върват и си, те трябва да се поддържат. Но като база, както сега казваме, че сме наследили нещо великолепно, тогава ще бъде съвършено. Айде съвършено, да не се изхвърлям, но според моите представи училище на мечтите. И ще бъде, да, ориентир и ще бъде. Не само географски на Видин, да, а и духовен. И духовен. Къде е гимназията? Да, къде е гимназията? Гимназията. Точка. И... не Видинската гимназия. Точка. Но ти благодаря за това. Аз също. И ти пожелавам успех и много нерви да изтърпиш тия неща за хубаво ще са. За хубаво ще са. Ще ги изтърпим. Това зарежда. Да. И ще ми позволиш да те покана. С удоволствие ще дойда пак и... по време на когато започват да се оформят, да, нещата пък и... ще стане много хубаво. Красиво. Много ти благодаря за тази... приятна вечер. Разговор и благодаря ти, че ни гостува. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с поредното издание на предаването Пресеща точка. Повторението на това предаване може да гледате утре от 12.30 часа, както и в неделя от 12 часа. А пълният му видеозапис ще бъде качен малко по-късно на сайта 44parallel.com. Сега ви пожелавам една хубава, топла и спокойна вечер.